Здравейте! Днес започваме с една нова поредица. Именно ще сглобяваме компютри и лаптопи. Днеска започваме с един много интересен компютър. Може частите да не са кой знае какво, но при човека, който отиват, ще бъдат перфектни. Процесорът е i5 9400F. Показваме как се чисти термопаста. Чисти се с специални кърпички, а не с мокри кърпи, защото може да се наводни самият процесор или да се скъса самата кърпичка. Това тук са термопадове и термопаста на картата, именно 1650. Ще сменим термопаста. Показваме как се сменя термопаста на видеокарта. Свързваме вентилаторите на видеокартата и я затваряме. Това тук е захранване. Не ни пристигна в най-адекватното състояние, но ние се погрижахме за това момченце. Захранването е 600 W на Cougar. Тук имаме 2 по 8 ГБ на 2600 мега трансфера. Тя се слага винаги на втори и четвърти слот. Тук имаме дъно на MSI B360M базука. Видеокартата и процесора са в перфектно комбо. Точно при тази кутия трябва първо да вкараме кабелите и след това самото захранване. При всяка кутия е различно. Свързваме USB-тата 3.0. Свързваме аудиокабел. Кабелът на дъното, Кабела на процесора, HDD LED, Power-ът, Power LED Plus и Power LED Minus. малкото отива към дъното, а голямата сата идва от захранването. Свързваме вентилаторите с захранването и тяхното RGB. Беше приключение да сглобяваме този компютър с вас. Насладете се на последните кадри. Чао, чао!